И какво става, пичо от YouTube? Аз съм TuxiBG и ние сме на Jack сервера Warnacraft. И сега ще направим едно ревю, набързо. Значи, китовете са Kit Member, аз съм го взел. Де факто, това е Protection No Set, Sharp 2, Far 1 меч и 2 лега. И тия айтеми. Ларповете са Warp Anvils. Тук има малко анвилчета. Следващия Warp е Warp бонус. Warp бонус, тук от този чест взимате айтемите. Дават ви прод 5 айтеми. Следващия Warp е Warp Crate. И да... О май гад. Аха, ето тук може да отваряте кейове. И да, моят тим е Spikon и King Mara 7. Така, следващия Warp е Warp Enchant. То е до енвилите, ето го. Тук са енвилите. Следващия Warp е Warp Event. Ето. Да, в момента има мега евент. Чайте един път да скочим. Да видим какво ще... Да спробваме късмета. Ареди. Така. Опа. Следващия Warp е Warp Event C2. Да, тук се копае. Тук се хвърли някакви. Следващия Warp е Warp Food. О, има Warp FPS, супер. Ето го фуда. Мога. Само да ми зарежа чунгвите. Така. С пресенца. Така. Следващия Warp е Warp FPS. FPS. Тук може да се бие. Така. Ево го. Следващия Warp е Warp Mini Games. Да, тук ето ги минигеймсовете. Тинтиран, Kit PvP, Survival Games, още се прави, Skyward също. Така. Следващия Warp е Warp Plots. Да, тук има плотове. Ако искате да си живеете на плот, ето тук. Как да си вземете плот, пишете наклон на плот ми ауто или по-съкратено по ауто. И да, ето това е моят плот. Да. За да се върнете в хома, пишете плот ми home. Е така, следващия Warp е Warp Shop. Последния. Да. Опа. То било тук. Не. Къде се влиза?
да знам. Да. Това е. Шопа още се прави. И да. Сървър е RES и това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за мен, дайте палец нагоре и чао!